Здравейте! Днес ще си поговорим за сложната лихва. Според Айнщайн, сложната лихва е осмото чудо на света. Ефекта на сложната лихва, лихва върху лихвата, е в основата на капиталовите пазари. Нека да разгледаме един пример, за да разберем как работи тя. Представете си, че има банка, която дава лихва 10% срещу депозит, който направите. Не, че има такава банка, която дава такава лихва върху депозит, но ще използваме този пример с по-кръгли числа, за да е по-ясно и по-бързо да го усвоим. И така, вие депозирате 1000 лева в банката, която дава 10% лихва върху депозит. Ако вие не теглите от парите, на края на годината имате 10% лихва или 100 лева. И в началото на втората година имате 1100 лева. Ако и втората година не теглите от тези пари, отново на края на годината имате лихва. Тя е върху парите, които са ваши, и върху лихвата, която сте получили първата година. Така че върху 1100 лева имате 110 лева лихва. И в началото на третата година имате 1210 лева. И така, четвъртата, петата, шестата и колкото години ги държите. Както казахме, банката не дава 10% лихва върху доходността. В момента банките дават 1%. И като се замислите, при инфлация 20% е нагоре, обезценяване на нашите пари, и върху таксите, които имаме върху управление на сметките, и таксите при тегляне от банкомати и така нататък, банката изобщо не е добра опция. Много хора спестяват пари, като ги държат вкъщи под дюшека, под възглавницата, наречена Буркан банк. Тази банка също не е голяма опция, защото при първа нужда парите изчезват по направление. Тук няма лихви по депозит и има опасност някой път при определени обстоятелства тези пари да изчезнат безследно. Така че да спестяваме пари в банка и в къщи, както казахме, вече не е опция. Каква е опцията? Хората, които имат финансова грамотност, правят следното. Те спестяват и инвестират пари в продуктите на животозастраховането. Тези продукти се казват свързани с инвестиционни фондове, с градена застраховка живот и други защити. Компании, големи застрахователни компании, поради огромните парични потоци, могат да инвестират в едни от най-добрите индексови фондове в света, където доходността на година е между 7 и 10%. Средната годишна доходност. И сложната лихва, пазара и времето правят чудеса с вашите пари. Човек може да спестява много малки суми, незабележими за него на месец, и да участва в един елитен клуб от инвеститори и да се ползва от всичките тези блага. Сега ще ви дам 3 причини, поради които е добре да се инвестира в акции. Първата причина, че погледнато исторически, най-добрата инвестиция е в акции. През цялата история на фондовата борса, повече от 200 години, средно доходността от акции се е повишавала с 6,72% на година. По-добре от валутни двойки, по-добре от инвестиция в имоти, по-добре от инвестиция в злато и скъпоценни метали. Това е факт и това може да се провери. След това, втора причина. Вие получавате дялове от акции или акции в едни от най-добрите компании в света. И имате дял в техния бизнес. Какво ще кажете да имате дял от бизнеса на Apple, Facebook, Google, Procter & Gamble, Mastercard, Bank of China и така нататък и така нататък. След това, една добра причина е имате диверсификация на риск, което значи, че си слагате яйцата в различни кошници. Ако няколко компании вървят надолу в техните показатели, то 80-90 от другите вървят нагоре. Така че винаги имате диверсификация на риска. И не на последно място, една от главните причини е, че когато след време
теглите парите си, вие нямате данък печалба върху вашата доходност. Какво по-добро от това? Така че да повторя, осмото чудо на света, сложната лихва, може да работи за всеки от нас. Така че посъветвайте се с някой финансов консултант, с брокер, с инвестиционен посредник. И те ще ви потвърдят, че най-добрата инвестиция е да инвестирате в акции, ETF-и, ценни книжа и всички тези инструменти, които могат да умножат парите ви дългосрочно в една огромна пенсия, в един фонд за образование на деца, в фонд за жилище, в защити и всичко това, от което човек се нуждае. Така че, моят съвет е, мислете докато имате време. Времето е най-ценният и главният актив на човек. Колкото по-рано започнем, толкова по-малка е вноската. Колкото по-късно започнем, толкова трябва да е по-голяма вноската да се натрупа необходимата сума. И накрая ще ви дам един пример. Повечето от вас знаете, че ще има голям проблем и е голям проблема с пенсиите в България. Защото в момента има повече пенсионери, отколкото работещи на трудов и граждански договор. И данъците, които се взимат от работещите и осигуровките, не стигат да се покрият пенсиите на пенсионерите. А всеки месец държавата взима пари от други места в бюджета, дотира с 55%, за да може да попълни необходимата сума да се изплатят пенсиите. И какво става? Ако един човек изкарва 2000 лева и това му е заплатата, това, на което може да се надява, ако има пенсия след 5, 10, 15 години въобще, на 35-40% от това, което е заработвал. При 2000 лева това са 700 лева. Доказано е, че да имаш почти същия стандарт на живот, ако си взимал 2000 лева, като пенсионер трябва да вземеш едно 70% от това, защото вече не работиш, по-малко данъци плащаш, или 1400 лева като пенсионер, горе-долу се равняват на около 2000 лева като работещ. Но ние, взимайки 700 лева в този случай, 35-40%, ако парите ни при 2000 лева не са стигали, колко ще ни стигат, ако взимаме 3 пъти по-малко? И какво правим? Бихме искали да имаме едни още 800 лева, което би било много добре върху тези 700 лева пенсия. И какво правим? Ако ние сме на 35 години, до нашата 65 годишнина остават 30 години, срока през който ние можем да направим нещо по въпроса. От 65-та до 80-та ни годишнина като пенсионери, това са 15 години или 180 месеца. Ние, ако искаме 800 лева всеки месец допълнително върху нашата пенсия, търсиме сумата, която е равна на 180 месеца по 800 лева. Това са 144 хиляди лева. Ако искаме да имаме 144 хиляди лева на нашата 65-та годишнина, ние какво трябва да направим? Трябва да разберем какво е необходимо и каква вноска трябва да плащаме всеки месец. Така че 30 години период, които са 360 месеца, средна доходност 7%, се оказва, че някъде около 100 лева ние трябва да спестяваме всеки месец през такива продукти, за да получим сумата, която ни е необходима, за да имаме тази огромна добавка върху пенсията. Това е начина, по който ние може да помислим за себе си. Благодаря за вниманието и ви съветвам да вземете някакво решение по този въпрос.